водени от президентите на Гръцката и Сръбската федерация по тайкондо, господин Панайотис Джиламас, Гърция, известна Миленкович, Сърбия. Изключително ми е приятно да ви съобща, че днес при нас присъстват официалните гости в лицето на един от най-големите приятели на бойните изкуства. Всички знаете, главен комисар Калин Георгиев, който освен, че е каратист, активно трениращ и състезаващ се, е председател на спорта асоциация Министерство на вътрешните работи и е главен секретар на Министерство на вътрешните работи.